Давай, примерно, вие там нещо, което с ръчете. Аре, почваме! Вие сте с 569 епизод на комедийски сериал "Къде си там?" Добър вечер, драги зрители! Аз съм Миткена Трайкова, а вие сте с 8Г съдил. Вие сте с прогнозата за учен. Кажи го, thank you. Thank you. Thank you. Бойко. Get out, Lieutenant Бойко. Hello, ladies and gentlemen. We're just seeing two dogs in the middle of a park. Ами аз много бих искала, но както вижте, гласа ми слезам така тук. Намалното ограничение хора! Те ще погубят България, уважаеми! Няма нужда да го казваш. Носят се слухове, че докато разстава. Мега се на бадио. Без да искам подписат СК. Награда ще получиш и мигалка, чашка и календарчик Ксерокс. Истината днес е сам тази. Нашата полиция те пази. Моля ви се, стегнете се, дайте да си поговорим като мъже. Простатата ви алармира. Често ли ходите да уринирате? Възможно е, Педро, твоето истинско име Луис Фернандо Мигел да Соуса е Лима Рикардо Бенфика Спортинг Лисабон да Борж. Кратко, Петриньо. Бат Бойко балира бързо бутулка, бат ти бутулка балира бат Бойко. Балира бат Бойко българския бутулка. Напри като миналата година. Какъв е този простак, бе? Кого ти дошла, я да помака. Хора, поставете цвете. Хора, запомнете ни добре. Чакай сега. Имам идея. Не. Кажете кой да очисти момчета. О, Бот, това ти ли си? Кога те видях за последно? Да, като ревеш, че не си изкарал шофьорска книжка. Откъде? Абе, тази вода защо е още хлъпва, бе? О, Микел, обичате.
О, Захари! Лю! Светло! Богистия! Както американките си викат хание, така французите си викат. Ако някой си ми заруите случайно, да си носи паста, що добро леводнева. Това ще станеш като порахнеш голяма. Балерина. Един човек ми казваше, че аз пеем като Богомер. С това белето, с суверата, с това топлата вода. Приятно. Казвам се Преслед, но предпочитам да ме наричат Камълбак. Късно с нощи пожари обхвана Македонската национална библиотека. Изгорели са и двете книги, като още едната не е била отцветена. Нека нощ и нека музиката бъде с теб. Ако искате, останете с спортните новини, но ние комиците си биеме шута и отиваме да хванем 7-6. Basische Verbindung reagiert mit Säuren zu Ammoniumsalzen.